1971 година. Значи тогава бях първи курс. Лятото се връщам на върха на славата. Имах един приятел, В.К. Кръстен, не му казвам цялото име, защото той беше в София, учеше журналистика и беше си написал на входната врата една табела В. Константинов, the journalist of the Bulgaria. В същия апартамент живееше Емил Чекъров, сега известен диригент. И идва Владо лятото на 71 година, влиза вкъщи и каза: "Ари майна! Ирландките дойдоха!" На морско око, на Златопаст. Взимаме Иван Желязков Иванов, рус със сини очи, казвам, защото после това е важно в историята. И тръгваме тримата. Отиваме до морско око, на бара, там беше един дълъг дансинг, си спомням. И в дъното стояха няколко масички, девойки, женско присъствие и разпределяме задачи. Сега аз като артист, естествено, съм като какъв? Като... Да, преговаряш, точно така. Обаче трябваше... не знаех английски. И Владо знае английски, той ми казва едно изречение, отивам, виждам масата, такива малки кръгли масички, една русичка девойка стои, някъде около 6 чаши бяха изпити, коняк, виска, и една друга до нея. И аз заставам, казвам изречението на английски, никакъв отговор, обратно викам: "Дайте друг език, не е това." Направихме на немски, отивам, връщам се, аз прекъсявам целият данс, Шулдиген зипите, пак никакъв отговор, обратно, френски. И на третия път, като отивах, и тя, русичката се обърна, а беше някъде около 30-35, така запазена. И ми казва: "Просим, пане." Така кажи. Седнаха, сега ние сме една компания тук с Иван и Владо. И търсиме. Тръгнахме за Ирландия, ама ето дойдохме до вас. Тя века: "Заповядайте тук." Иван не. Към не, той не е руснак. Не, в никакъв случай. Иван и рус са сини очи. Това беше след събитията чешките. И Иван така беше низвергнат. Не дойде на масата. Постепенно след това, така, с някакви захопни движения се присъедини и по едно време гледам, че тая девойка на покани на масата, почерпена, тогава не нямахме пари, коняка тогава, не знам колко струваше, но някъде да, към 3 лева. И като видях портофела, който тя отвори, към какво правите тук? А те бяха някаква бригада фризьорки от Чехия, бригада за комунистически труд, и получили награда една седмица на морето, почивка. И тая през цялото време така изпитваше някакви симпатии към мене и ми говореше как съм приличал на това, което разбрах. Че съм приличал много на мъже и това в края на ваканцията, много скучно е било вече, затъжила се, имала 2 дечица, показвам една снимка, почти се разстрои и през цялото време викаше: "Мило име, пани, мило име, пани." И аз веднага милвам, толкова здраво милвах през цялото време, а тя умираше да се смее. Викам: "Нещо не е добре." След това, на другата година, с едни колеги от Прага, от техния институт, се разменихме и аз като отидах в Чехия, и първата ми работа беше да питам: "Нали, какво е това, бе, мило име, пани?" И тъй като това означава целува име. Това разбрах какво е станало. В същото време в трамвая, като се качихме вечерта, имаше един колега Мишо Ботевски, той застана
вратата не запречи, аз към Мишо, мръдни малко напред, целият трамвай се обърна и към, ой, този глагол не трябва да се употребява, нещо друго е. Сутринта имаше една баничарница, където видях, казах, може ли една питка? Тя се зачерви девойката, разбрах, че и тази дума не може да я употребявам в Чехия, защото после в ресторанта на една келнерка, като и казах, две питки и ако може да са топли, тя избягна. И тогава разбрах колко е важно да се знаят езици, защото стават много големи гафи при незнанието на чужди езици. Например, сега вече знам, в Чехия не мога да употребявам глагола мръдни, мърдай, не мога да си поръчвам питки. В Полша разбрах, че не мога да казвам дупча, дупка и така нататък. Много е важно да се знае чужди езици. Учете ги.